Отборът на футболен клуб Кюстендил продължава да бъде без победа от началото на първенството в Югозападната трета лига. Кюстендилци записаха трето поредно равенство, след като завършиха 0-0 при визитата си на септември София. В по-голямата част от двубоя играчите Николай Николов имаха превъзходство на терена, но отново пропуски пред вратата на противника ги лишиха от победата. Гостите завършиха матча с човек по-малко, след като капитанът Боян Стоянов получи червен картон в 80-та минута. До последните 10 минути държахме инициатива постоянно. Така доста положение изпуснахме. За съжаление, нашата слабост отново се показа, че не мога, че така прибързваме, след като не сме вкарали гол. За съжаление, след червения картон на капитана Боян Стоянов, така добре, че не загубихме матча. Какво ви попречи да стигнете до трите точки? Освен на положенията, които пропуснахте, видяхте ли други пропуски в играта? Това е официалното. Последния пас към човека, който е свободен. Последния удар към вратата. Това са неща, които трудно се изграждат. Може би тези равенства вече започват да натежават и всеки иска по най-бързия начин да вкара, да центрира, да изведе човека и се получават тия неща. Просто трябва спокойствие за отбора. Той е напълно нов. Но дали ще го имаме това спокойствие, вече е отделен въпрос. В двубоя срещу Септември първи минути с екипът на футболен клуб Кюстендил записа новото попълнение Димитър Благов. Офанзивният полузащитник идва от отборът на Пирин Благоевград и се очаква да помогне на кюстендилци през настоящата кампания. В следващият кръг футболен клуб Кюстендил приема тимът на Пирин Гоце Делчев, който постигна победа с 2-0 над Вихрен Сандански. Двубоят е в събота от 18 часа на стадион Осогово. Ротации стават постоянно. Сега имаме и наказан футболист. Отново ще има размествания по състава и така нататък. От първата минута ще излезем да победиме. Дали ще победиме вече, ще покаже в събота матча. Доста сгъстен цикъл, събота, сряда, събота. Готови ли сте на това предизвикателство относно физическото състояние на футболиста? И да кажем, че е още в началото, така че няма да има проблем. Ако беше малко по-натам, можеше да има проблем. За в момента мисля, че няма да има проблем. Може ли с нещо да ви изненадате на Пирин Гоце Делчев? Винаги може. Всички отбори срещу нас играят на 100%. Нормално е, миналата година сме победили всеки един отбор, така че всички искат да се доказват срещу нас, така че това са нормални неща. След третият кръг футболен клуб Кюстендил заема 12-то място в класирането с актив от 3 точки. Пирин Гоце Делчев са на трета позиция с 7 точки. В останалите срещи от междинният кръг в Югозападната трета лига се получиха следните резултати. Левски Чепинци, Пирин Благоевград 2-2, Чавдар Етро Полес, Клинички Герой 1-0, Гранит Владая, Костин Брод 0-2, Беласица Петрич, Надежда Доброславци 4-0, Балкан Ботевград, Банско 4-1, Пирин Разлог Ботев Ихтиман 0-0, Пирин Гоце Делчев Вихре Сандански 2-0 и Витоша Бистрица Рилски Спорти Самоков 1-0. Добоят между отборите на Хевар Пазарджик и оборище Панагюрище беше отложен.